zene za griženost, dok oni, jer ako vas Бандата, чай от лют червен пипер. Значи в момента, в който стана на чай, това лютото изчезва. За пръв път пих такъв чай в едно кафе на Оборище. И ми беше странно, обаче много готино, много приятно. Пийте сега, особено в това време, такъв чай. Пробвайте да видите. За вкус мога си сложите. Аз, примерно, сега ще пъхна едно е такова. Въпреки, че май ще развали вкуса на пипера. Нема да слагам нищо. Уникално вкусно е. Пробвайте. И е много полезно. Айде, Вандата.